Здравей и добре дошъл в новите майсторски съвети. Казвам се Филип и днес ще разгледаме компресора Parkside. Компресорът генерира въздушен поток за захранване на пневматични инструменти с дебит до около 149 литра в минута. Подходящ е за работа с пистолети за продухване, устройства за напомпване на гуми и бояджийски пистолети. В комплекта са включени въздушен филтър, колела и опорна стойка. Маркучът за сгъстен въздух трябва да се закупи отделно. Компресорът Parkside Silent има изключително тих двуцилиндров двигател в сравнение с конвенционалните компресори. Нивото му на шум е само 71,9 децибела. За да включиш компресора, просто издърпай превключвателя нагоре. Желаното налягане се настройва чрез регулатор и може да се отчете на манометъра, както и да се изключи чрез бързия съединител. Този компресор може да се регулира напълно безстепенно от 0 до 8 бара. След всяка употреба трябва да източваш конденза. За целта първо изпускаме налягането. След това отваряш изпускателния болт чрез въртене обратно на часовниковата стрелка. За да изтече кондензът напълно, трябва леко да наклониш резервоара настрани. След това затваряш изпускателния болт отново. Благодарение на колелцата мога да ползвам компресора гъвкаво. Напиши в коментарите къде ще използваш компресора, не забравяй да харесаш видеото и да се абонираш за канала ни, за да не изпускаш нищо от съдържанието. Просто действай директно, можеш го.